Барок, идващ от бароко или перла с неправилна форма, станала символ на отричането от традиционните древногръцки и римски строги линии. Той се развива в епоха на контрареформации, издигане и укрепване на аристокрацията, епоха на показност. При барока криволинейните форми, сливането на обемите в динамична маса, богатата скулптурна декорация, неразривно свързана с околното пространство, създават една цялостно завършена концепция за пишност. Бароковите мебели придават усещане за тържественост, породено от позлатените флорални резби и сложните интарзи, изработени от висококачествени и редки материали. Мебелите в барока са до толкова богато украсени, че нарушават класическите правила на пропорцията. Те притежават орнаменти с екстравагантно движение и драматичен контраст. Правоъгълният силует е компенсиран от извитите и сложно резбовани орнаменти. Стилът е изпълнен с парадност, тържественост, динамика, жизнеутвърждаващ характер, съвместяване на реалността с фантазията. Големите помещения в замъците предразполагат за големи и пищни мебели, стени изпълнени с позлатени декорации и тавани изписани с картини и рамки. Интериорът изпълнен с много светлина, отразяваща се от големите огледала, с позлатени рамки закачени по стените. Тази светлина допълнително усилва усещането за доближаването до небесното. Въпреки големите и тежки мебели, в интериорът има въздушност и пространство. При мебелите се забелязва контраст между тъмната дървесина и позлатените дърворезби, между тежкият и масивен плод и малките детайли от интарзията. Позлатеният орнамент привлича нашето внимание. Той облича повечето детайли на мебелите, така той създава една въображаема рамка, в която се вписва мебелът. Разчупените S и силообразни крака уравновесяват скучният каменен плод на масите, създавайки чувството за съвършенство. Вие видяхте барокът през нашите очи. Благодарим ви за вниманието.